видеоклип Здравейте е... хора, аз съм Шало84. Днес ще правя ревю на един сервер. Вчера го намерих и вижте какво имам вече. Един го ограбихме. Това е от кит Юни. Има два кита. Единия можете да го вземете на 20 минути, другия на 16. Кит Юни по-хубавия можете да вземате на 16, а кит Арморс на 20. Сервера се казва PvP Craft PvP. Между другото Киршар е при мен, ама не снял. Кажи здрасти, бе. Здрасти. Така. Така, да. Да, вика ви чао. И това да се вижда за ларповите. Ларп Блек Смит. Да. Между другото, вижте колко пари имам. Дадаха ми ги един пич, ама не казвам кой. Да не го искате да му спамите. Добре дошли в Blacksmith-ът. Тук можете да си купите Kit Legend, Kit Warrior, Kit Spawner и Peter Admin. Да. Сервера е PvP, забравих да кажа. Той помните се да разбира, че е PvP. Да, както и да е. Ето, там е хостера, това е Олмира. Warp екип. Добре, ще го покажа. Warp Enchant няма смисъл. Там е такова. Enchanting Table е. Ето това е екипът. Чакай ви спамва. Админи, хед админи. Дайте по хостера, Олмира. Опа. Какво можете да си купите флай за един ден, 5 токена, тия токена и аз не знам какви са още. Да. Така. Warp Enchant няма да го гледаме, Warp End. Следете. Той мисля, че е същия като Фендаргот. Да, малко е променен. Ето. Чувам се ехото е. Не. Не. Аз не го чувам. Не знам, аз ще го чувам. Да. Това там е... Ясно. Кой е Warp End е място. Опа. Следващия евент. Ето. О. Така. Warp Event 2. Ето го хостера. Ето го Warp Event 2 също. Следващия ларп. Фишинг, няма смисъл. Фулд също. Ларп парк. Ето го паркът. Тук може да се ловите риба, тук сигурно е ларп фишинг. Оп, защо ми лагва? Трябва да сложа Optifine, да. Ето тук. Чакаме. Да, сега ще ми вземат рибата. Да, ама не. Следващия ларп е... Ларп правила. Има ларп рулс и ларп правила. Вау. Найс. Нали? Без да спамиш, без да искаш ранг, без да използваш хак, без да грифаш, без да гриф. Вау. Да, както да е. Приятна игра. Ларп, Ларп, PvP арена.
я PvP арената. Ето тук е PvP. Сега ще ви покажа и дупката. Ето я. Обаче не ми се скача сега. Сега чакай да видя дали са различни или са едни и същи. Едни и същи са. Shop. Ето го Shop. Тук можете да се енчантвате, да репервате. Да. Тук ще купувате дърво, каблтон и т.н. Survival. Ето тук ви спаунва, тук можете да тръгнете на където си искате и да оцелявате. Ще е Last Trade. Аз не съм го виждал още. Играл от вчера само. Аз май го казах да има. Ето. Добре измислено. Добре. Ще ви покажа холмът ми и това ще е. Опа. Първи томбола е. Томбола, това томбола. Добре, сега ще направя само да намеря диаманти. Да, празни са повечето често, ама ето, вижте тук какво има. Томбот ще... не знам, ще ви дам. И сега. Ще енчантнат. Да. Най-вероятно ще е Protection 4. И да, хора да знаят, че вече снимам на Plague Evolve, ако искате да ме гледат. То спа какво се рекламира, бе? Не, просто казвам момент. О, някой ми даде Fishing Code Enchantment Breaking 3. Да, хора, като направя сета, ще се върна. Ей, след... Ей, здравейте хора, ето има евент. Опа. Дех доста неща, ето сет е готов, обаче ще му да го остави, те ме телепортираха. И това ще го остава. Ще го фрадай, т.е. What? Той не ми трябва, той не ми трябва. Искаме енчантнати. О, бедрок. Диамантин блокове. Тъй, хед глави. Гати евент. Така да е. О, колко бедрок. Аре, бъди света. Мале на 45% си тя. Кажи на коя играеш на хората. Plague. Вече може да снимам на нея. Може или ще снимаш? Ще! Днеска снимам първият клип. Ще снимам. Да снимаш или? Ще снимам първият. Как го изнервям? И победих. Кажи браво, бе. Браво. Сайти ще умреш по някое време. Иди. Давай. Да, сигурно. Ти ще бъдеш точно последния човек. Ще бъдеш точно последния човек на земята. Да, сигурно. 400, 300, 200, ого. Така. Аз имам чест. Умря. Ти умря. Аз ли? Ба, Да. умрял съм. Вот, той е пълен. Добре, ето тук. Я отключих нови работи. Така ще има... Не, няма да има бедрок. 32 такива блока. 20 диамантени. Диамантен меч ще ви дам. Е, този
сервера ще ви дам юни месец, мързима сега да правя. И 10 легендарки. 10 легендарки. Що 10 да един стак? Ами по-нататък. Ще ви да, ако сега на евента фана повече. О, аз като сега много лека, целият ми ендър чест е пълен, защото ми дал. Добре, значи ще дам един стак. Legend Craft, please. Не рекламирай, бе. Ай, 57 по-нататък ще ви направя един стак, че сега мързо. Какъв рекламиране, бич. И това беше от мен. Ако влизате, ще получите томболата. Как да се запишете? Първо трябва да се абонирате за мен, да харесате клипа и да напишете коментар, запис и името ви в играта. Да. Ще стъргва томболата като... Абе след 5 дена кажи, аре. 5 дена или там. Ще видя. Да. И... Се тегли от